Здравейте, приятели! Това е третото видео от поредицата идолопоклонничество и темата за това видео е идолът човек. Преди да започнем, искам да се помоля. Татко Небесен, в името на Исус, аз те моля, Господи, Твоята сила, Твоето помазание да бъде върху думите ми, Господи. Те моля Ти да отвориш сърцата на моите брати и сестри, да приемат Твоите думи. Моля Те да им дадеш сила и смелост, да се покорят на нещата, които Ти им показваш. В името на Исус се моля сега. Амин. Искам да започнем с един пасаж, който се намира в Еремия 17 глава. Това е един много добре познат пасаж, особено когато се говори за темата идолопоклонничество. 5 стих. Така казва Господ: проклет да бъде онзи човек, който уповава на човека и прави плътта своя мишца, и чето сърце се отдалечава от Господа, защото ще бъде като изтравничето в пустинята и няма да види, когато дойде доброто, а ще обитава сухите места в пустинята, в една солена и необитаема страна. От този пасаж ние виждаме последиците за нас, когато човек стане наш идол. И в нашите среди, кои са всъщност, кои са хората, които могат да станат наши идоли? Разбира се, идол може да стане всеки един човек, който виждаме, че е по-израснал от нас духовно, било то лидер, пастор, говорител, проповедник, пророк, евангелизатор, няма значение, но някой, който ни служи по някакъв начин. Това е най-често тези хора могат да станат наши идоли. Точно за това всъщност искам да говоря в това клипче. Сега, как можем да разберем дали даден човек или даден служител е станал наш идол? Истината е, че ние не можем да разберем, ние сме неспособни да разберем. Това ясно се вижда в същия пасаж в 9 стих, където пише: сърцето е измамливо повече от всичко и е страшно болно. Кой може да го познае? Нашите сърца са болни, ние сме слепи за самите наши грешки и падения. Но слава на Бога идва 10 стих, където Бог казва: аз, Господ, изпитвам сърцето, опитвам вътрешностите, за да въздам на всеки според постъпките му и според плода на делата му. Искам да ви споделя една моя лична история. Преди време имах близки взаимоотношения с служител, от който много черпих много откровение, подкрепа духовна. Но поради Божията милост, Бог направи така, че нашите взаимоотношения да охладнеят. И това, което се случи, е, че когато охладняха взаимоотношенията ни, аз се депресирах, аз много се натъжих, наистина изпитвах много голяма тъга. Но тъгата ми, вместо да отшуми, скоро тя се увеличи. И тогава попитах Бог, каза: Господин, защо усещам увеличение на тъгата? Защо продължавам да имам тъга и даже тя се увеличава в сърцето ми? И Бог ми каза: защото усещаш моята тъга. И аз попитах: но Господи, аз вече съм поискала прошка от човека, ако по някакъв начин съм го наранила, помирили сме се, защото си мислех, че Бог ме порицава за разваленото взаимоотношение. А Той ми каза: усещаш моята тъга, защото ти загуби всичката си радост, ти загуби всичкия си мир, когато охладняха взаимоотношенията помежду ви. Но аз все още съм на трона, аз все още съм твой Бог и аз не съм се променила, и нашите взаимоотношения или моето отношение към теб не се е променило. Но тогава защо твоята радост е по-малка? Защо твоя мир е намалял? И тогава разбрах, че този служител е бил идол за мен. Защото разбрах, че радостта ми и мира ми са зависели от начина, по който този човек се държеше с мен и взаимоотношението, което бяхме изградили. И тогава бях шокирана, аз и нямах ни идея, че този човек е идол за мен. И тогава се покаях искрено от сърце. И след като се покаях, стъпих на нова плоскост в взаимоотношенията ми с Бог и тогава научих, че наистина никой не е застрахован от това да има идоли сред хора, сред служители. И аз съм била на това място и говоря от опит. И сега, тогава какво е решението за нас? Понякога хора казват: за да нямам идоли, за да не изпадам в идолопоклонничество, най-добре да не участвам в църква, най-добре да не се срещам с хора, които са по-зрели от мен, да не чета книги на Божии служители,
и така ще бъда предпазен. Така ще мога просто да си следвам Исус. И нали, те цитират, казват, ето, нали, в Йоан 10 глава, 27, Йоан 10 глава, 14 до 16 стих, какво пише? Аз съм добрият пастир, казва Исус, аз познавам своите овце и моите ме познават. Както Отец познава мен, аз познавам Отца, аз давам живота си за овцете. И други овце имам, които не са от тази кошара и тях трябва да доведа. И ще чуят гласа ми и ще станат едно стадо с един пастир. И мнозина от тези хора използват този пасаж и казват, ето Исус е моят пастир. По-надам в 27 до 28 стих какво пише? Моите овце слушат гласа ми и аз ги познавам и те ме следват. Аз им давам вечен живот и те никога няма да загинат и никой няма да ги грабне от ръката ми. И да, този пасаж е абсолютна истина, разбира се, това е писание, но Библията се чете като цяло и ние няма как да игнорираме Ефесяни 4 глава. И ще прочетем 8 стих, 11 и 13 стих, където се казва: като се възкачи, говори се за Исус на високо, плени плен и даде дарове на човеците. И той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други пък благовестители, а други пастири и учители, с цел да се усъвършенстват светиите за делото на служението, за съзиждането над Христовото тяло, докато всички достигнем в единство на вярата и на познаването на Божия Син, в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота. И сега какво виждаме? Ефесяни противоречи ли на Йоан? Няма как Ефесяни да противоречи на Йоан. Значи ние трябва да възприемем, че да, Исус е нашият пастир, той е добрият пастир и ние сме неговите овце, но същевременно същия този Исус, който е бил пророк, апостол, евангелизатор, учител, пастир, той е имал петте дара в себе си. Когато той се възнася, той дава тези дарове на църквата, за да достигнем в единство на вярата и на познаването на Божия Син. И ние няма как да игнорираме тези стихове. Няма как да кажем, аз ще си следвам Исус в къщи, ще си чета Библията и ще игнорирам петкратното служение, за да се предпазя от идолопоклонничество. Не, това не е отговора. Отговора за нас се намира в Йоан 16 глава, 13 до 14 стих, където пише, Исус говори: а когато дойде онзи, духът на истината, ще ви опътва към всяка истина, защото няма да говори от себе си, но каквото чуе, това ще говори и ще ви извести за идващите неща. Той мене ще прослави, защото от моето ще взема и ще ви известява. Ето отговора за нас, брати и сестри. Как можем да бъдем предпазени от това да човек да стане наш идол? Първата стъпка е, ако сме разпознали, че имаме идоли, че даден служител е станал идол за нас, първата стъпка е да се покаем и да се отречем от това и да помолим Бог, Святия Дух, да постави този човек на правилната позиция, на правилното място в нашето сърце. И втората стъпка е да започнем да градим взаимоотношения с Святия Дух, защото Святия Дух е този, който говори чрез петкратните служители. Святия Дух е този, който го говори от амвона. Святия Дух е този, който ни говори от Библията. Но ако има друга личност, която е заела мястото на Святия Дух, ако има човек, с който трябва да се консултираме винаги, преди да послушаме Бога, преди да вървим в своя призив, преди да започнем да служим на Бог, тук говорим за ситуация, в която има някакъв вид идолопоклонничество. Но когато служителите са на правилното място и гледаме на тях като на служители, чрез които говори Святия Дух, тогава ние започваме да чуваме гласа на пастира. Започваме да чуваме гласа на добрия пастир от амвона. Започваме да чуваме гласа на добрия пастир от Библията. Започваме да чуваме гласа на добрия пастир в нашите сънища. И започваме наистина да разпознаваме този глас и да знаеме, че Исус е този, който ни води. И така ние сме предпазени от идолопоклонничество. Какъв е животът на човек, който ходи по този начин, който живее по този начин? Отново в Еремия 17 глава, 7 до 8 стих пише: благословен да бъде онзи човек, който уповава на Господа и чието упование е Господ.
защото ще бъде като дърво насадено при вода, което разпростира корените си при потока и няма да се бои, когато настане пекът, а листът му ще се зеленее и няма да има грижа в година на бездъждие, нито ще престане да дава плод. Ако ти посещаваш определено църковно събрание, защото ти чуваш гласа на добрия пастир там, независимо от проблемите в тази църква, ако ти си свързан с лозата, който е Исус, в лично взаимоотношение, ако посещаването ти на църква не е главната ти връзка с Исус, а това е черешката на тортата, ако взаимоотношението ти с Исус през седмицата расте, ако ти растеш в познание на самия Исус, чрез четене на Библията, чрез молитва, чрез общение със Святия Дух, тогава независимо дали има бездъждие, независимо дали в църквата, която посещаваш в момента нещата са малко по-сухи, ти ще чуваш Божия глас. Ти ще чуваш Божия глас от амвона, ти ще чуваш Божия глас чрез хората, които са там. Ако ти имаш слово от Бог да стоиш на дадено място, ти няма да си гладен, защото твоята храна идва от Господа. 7 стих пише: благословен да бъде онзи човек, който уповава на Господа и чието упование е Господ. Имаме от една страна уповаване на Господа, но и самото ни упование, нашата способност да уповаваме също е Господ. Това е ролята на Святия Дух. Святия Дух е този, който е нашата сила да уповаваме на Исус. Но докато някой друг взема мястото на Святия Дух в нашия живот, ние няма как да сме в тази динамика. И тогава винаги ще разчитаме на хора. Винаги ще бъдем разочаровани от хора, ще бъдем разочаровани от лидери, ще бъдем на определено място, защото днес ни харесва пастора, утре не ни харесва, защото всъщност следваме човеци. Но ако ние чуваме гласа на добрия пастир, от пастира, който води нашата църква, от пророка, който служи в нашата църква, от евангелизатора, който иде от петкратното служение, тогава ние няма да се огорчаваме, защото ние се ослушваме, за да чуеме гласа на добрия пастир. И искам да ви оставя с един стих от Псалм 23, 5 стих. Сега добре знаем историята за Давид. И ако попитам сега зрителите, кой помаза Давид за цар? Кой помаза Давид за цар? Ако четем в книгата Царе, кой помаза Давид за цар? Там ясно пише, че пророк Самуил помаза Давид за цар. Не е ли така? Но нека да видим какво казва самия Давид. Псалм 23, 5 стих. Знаем, че Псалм 23 е обращение към Господ. Давид говори за Господ и казва: Господ е пастир мой. И в 5 стих той казва, пак за Господ: помазал си с миро главата ми. Според Давид, кой го е помазал? Самуил или Господ? За Давид Господ го помаза. И затова виждаме в живота на Давид. Той не загуби своята радост, своя мир и своята връзка с Бог. Отначало Саул много го харесваше, но след това Саул започна стана агресивен към него и го преследваше. Но Давид не се помръдна, защото Давид знаеше, че неговия призив не е от Саул и неговия призив дори не е от Самуил, но той знае, че самия Бог го е помазал. Той е видял от ръцете на Самуил, той е видял ръката на неговия Бог. Ако ти имаш съзнанието за това, че служителите, които Бог е призвал в твоя живот, като петкратното служение или други хора, които са израснали повече от тебе, които Бог може да употребява за твоето освещение или за твоето изграждане във вярата, ако ти можеш да разпознаеш Божията ръка, когато те ти полагат ръце, ако ти можеш да чуеш гласът на добрия пастир, когато те говорят, ти си блажен и ти няма да паднеш. Ти няма да паднеш. И ако тези служители паднат, ти няма да си един от тези, който ще ги хули, но ще бъдеш един от тези, които ще ги обичат и които ще се молят за тях. И така ти ще бъдеш един човек, който ще бъде праведен в Божиите очи до края на църковния ти живот. Така че, брати и сестри, насърчавам ви, ако Бог ви е показал, че някой човек е станал идол в сърцето ви, покайте се, отречете се, поставете човека на правилното място, започнете да изграждате взаимоотношения със Святия Дух. И така вие наистина ще бъдете
като дървета, които са посадени при потоци води, които дават плод през цялата година, независимо дали сезонът е благоприятен или не. Бъдете благословени!